Здравейте, аз се казвам Виктория, на 17 години и съм от София. Занимавам се с художествена гимнастика от малка. Започнах да се занимавам с този спорт от 4 годишна възраст и от тогава това е голямата ми страст. Харесва ми, когато съм в залата, играем с различни уреди, измисляме съчетания, експериментираме. Любимия ми е лента, защото мисля, че той изразява моята личност и това какъв човек съм аз. Чрез гимнастиката аз се отпускам и релаксирам след дългия училищен ден или през ваканцията просто се забавлявам. Имам малко кученце, което ми подариха като изненада за рождения ден. Това е Кари, моето куче. Тя е почти на 5 месеца, много е щура и си личи. Но я харесваме такава каквато е. И съм много щастлива с нея. Допреди това не си бях представила, че можеш да обикнеш някое животно толкова. Но тя ми показа какво означава кучешката любов и аз се опитвам да я отвърна със същото. Обичаме вечер да излизаме заедно или сутрин да тичаме в парка. Кой тича повече, не съм сигурна, тя или аз, надбягваме се и си прекарваме чудесно. Мисля да уча психология и сега уча испански и английски език, за да може да ми помогнат за бъдеще. Обичам да оставам сама, взимам набързо някакво тефтерче или празен лист и започвам да рисувам различни сгради, забележителности и си записвам малки бележки покрай тях, с които изразявам емоцията ми. Най-често рисувам, когато съм по-тъжна, защото това ме кара да се отпусна. Пускам си някаква музика и оставам сама в моя свят, заобиколена само от молива, хартията и музиката. Също така обичам да излизам навън с приятели. Понякога ходим на пикник или на поход в гората, а пък понякога ходим по обичайните кафета в центъра на града. Харесва ми и градската среда, но всъщност предпочитам такива места, в които си ти и природата и забавна компания. Това беше от мен, Виктория и Окото. Чао, до следващия път!